Здравейте, днес ще снимаме новото място, което вече се преместихме. Ако сте гледали предишния клип с нашето преместване, това е първият клип, който правя от новото място. Отново имаме пратка, да си поръчали някакви работи. Падат неща отвътре. Първото нещо, което падна, е гумичка за сифон, която е с някаква клапа тук отдолу. Ще видим колко работи. Интересна ми се видя. Ще я пробваме, ако стане тук за някоя тръба, където е свързана пералнята. Ще я тествам. Някакво телче с някаква като четка накрая. И това цялото нещо служи като за отпушване на някакви канали. Вземал съм го точно за колата. Нали? Ако има някакви мръсоти, където се оттичат тези води по чистачката, където отгоре, където е на покрива, защото покрива ми е от стъкло. И да видим къде има такива дупки и ще мога да ги прочиста по някакъв начин, ако са позадръстили такива, да се оттича водата по-нормално. Аз си мислех, че е доста по-финно. Не, че това няма да влезне, но си мислех, че е малко по-финно. Доста добре. Имаме и ръкавица. Ръкавица с шипчета тук, която ще пробваме да сресваме този дивак, който е там, ако се вижда във ъгъла. Мишо, помахайте. Няма да помаха. Да се пробваме да го решим с това, защото пробваме с две четки, той не дава. Въобще е много трудно. Затова ще пробваме и с тази ръкавица. Ако стане, стане. Ако не, поредното закупено нещо, което няма го ползваме. По принцип, когато пия някакво питие, го пия с доста лед. И затова си вземах, което прави големи топки. Големи топки лед прави. Ще го изпробваме него. Да видим как ще е. Следващото, което е... това трябва да го отворя, да видя какво е. Така, това по-се вижда. Това е статив, защото този статив, с който в момента снимам, е вече много изкривен. И ще пробваме ето с този дали ще стане, дали ще е по-добре. Общо взето, това е за телефон. Да. Този телефон няма да ни трябва. Ние сме с това другото. Уж се разпъва. Я да видим нагоре. Да. Ще седи ли? Ще седи. Ще го пробвам след малко. Даже може да го пробвам директно сега, за да видим как седи. Ето това е от новия статив. Това е стария, който беше някакъв. Не, че много е съсипан, но общо взето е това. Тук не седи, а пък е до края стегнато някакси. Пластмасови работи. Не държат много, но като цяло може да се ползва за някакви спешни случаи, ако нещо потрябва някъде. Ето това е стария. Открих, че има някакво копченце на новия статив за, може би за скриншотове, за снимки. Не за скриншотове, за снимки. Няма да го ползвам, няма да го отварям, нека да седи. И тази приставка, която е за телефон. Аз не съм го взел за телефон. Зато и че тези неща ще ги изхвърлям. Оп! На китайски. Аз не мога да чета на китайски. Да. На китайски не може да четем, затова че
се изхвърлят в коша. Така. Това е за прибиране. Така. Това нещо, което трябваше да го отворя, за да го видим какво е. Някакво нощче. Ето го нощчето. Да. Ще направя видео и за него, но това са такива стъкалца за микроскопа. Резервни стъкалца за микроскопа. Те са колко? Не знам, на китайски пак пише някакви. 50. 50 с щипка някаква пластмасова, тук пинсета и така нататък. И тук други нещица. Ще направя видео и за микроскопа, но за момента това са резервни стъкалца. Кое е това мекичкото? Го изхвърляме. Това са кърпи, които служат като се мият чини или нещо. Има едни телчета такива. И ще пробваме тези кърпи, ги дават, че са по-добрия вариант. Не се късат такива някакви малки стружки от тези телчета, а са пак такива някакви метални, меки и вършат същата работа, без да се късат, да остават някакви парчета от тях. Зато и че ще ги пробваме и може би пишете, ако ви интересува, да кажа, нали, вършат ли някаква работа в коментарите нещо, ако може да, ако ви се пита. Каишка за котаракът в чизми. Какво гледаш? Ела тук, ама без да пипаш нищо. С пеперуда отгоре. Взимал съм по-голяма каишка, защото имаме стара каишка, но тя не му става вече. Тази по-луксозна изглежда, като от плат. Другата беше малко по-като от пластмаса. Ето е каишката. Къде се закопча? Ей тук. Ще я пробваме. Тук я оставям за момента. Това го изхвърляме. Има ли още нещо? Така. И това е една блузка, която няма да я отварям. Тя е на жена ми. Взимал съм я за Коледа, защото вече не знам какво да взема. Всичко имат. Мисля, че по един парфюм ще им взема. И на нея и на малкия. Общо взето, чудя се вече какво да взема. Всичко сме се взимали. И честно да кажа, не знам, нямам идея какво да взема за подарък, което да е нещо, което да се ползва, като всичко сме взимали. Тоест, има един подарък, който дойде малко по-рано и нямаше как да го скрия. Да, той е един от подаръците за жена ми за Коледа тази година, плюс тази фанелка, плюс ще взема един парфюм. Това е подаръка, сега ще го покажа, но просто кутията беше огромна и нямаше къде да я скрия. И затова, че като дойде и казах, нали, отвори си подаръка, защото няма къде да го скрия. И така. Ето това е подаръка. Скара, която е завън, завътре. Нинджа. Костенурките нинджа. И това нещо
е в огромен кашон. Нещо от рода е така и до стената. Огромен кашон. И просто нямаше къде да го скрия, затова че се го ползва преди Коледа. Това е общо взето от цялото пазаруване. Това нещо още сега ще го замразя. Ще ги изпробвам, ще се замразя още сега. Закотката, даже може да го опаковам и на Коледа е закотката да има подарък. Даже може да проверя дали всичките неща са тук. Не това. Ето това. Ето стъкла. Едно липсва. Едно от нещата липсват. Така, това статива, пешицата, кърпите, това каишката, блузата, ръкавицата, леда, стъкалцата и още едно нещо, което липсва. И което щях да го изхвърля в коша. Как щях да го изхвърля в коша? Така, и това последното, да, вече всичко е тук. Това последното, което щях да изхвърля е един стикер, който е за врата, където може да се мериш такъв. Не знам, видя ми се интересно и затова го взимах. Нали? Да го залепим там на малкия на вратата и да се мери, ако иска. Та с това нещо, което щях да го изхвърля, това са всичките неща, които сме поръчали. Ще ги видим кое става, кое не става. От предишните неща, които съм се взимал, имаше едно перо, което е за вода. Може да е малко по-добре, но това, което върши някаква работа, но малко по-твърдо седи. Може да е малко по-мекичко, ама не е. Блузките, които сме взимали преди, стават. Номерацията е добре. И така. Ледчетата ще видим как стават. А те така се запушват. Чисти ли са? Не решат на нищо. И от тук се пълнат отгоре. Така. Сега ще ги напълня, ще ги оставя в фризера да замръзнат. Имах чувство, че са по-големи топките, ама. И така. Чао ви за сега и ще се видим на следващия път. Туйте му, много заребено и постоянно се взимат някакви работи оттам и буклуци 1000 събираме. Неща, които може даже да ни не трябват. Добре. Чао ви за сега. Ще се видим следващия път.